Училище за приказни герои, за откриватели и създатели, за любопитковци, кълпазани и сладорани, феи и мушмуроци и за хора със свободен дух. Обичаме да ни е интересно, учим без да ни е скучно. Оставяме се да мечтаем, радваме се да постигаме. Свободни сме да създаваме, работим с идея, празнуваме заедно, споделяме. Искаме да знаем, за да е по-интересен светът ни и за да можем да го променяме.